Община Поморие изготвя кризисен план за решаването на проблема с безводието на територията на населеното място в случай, че в близко бъдеще язовир Камчия пресъхне напълно. Преди да бъдат включени населените места от община Поморие към деривация Камчия, всяко от тях се е захранвало със собствен водоизточник. Например, Поморие се е захранвало така наречената местно Садата, стария водопровод съществува, трасето съществува. Част от алтернативните източници на питейна и битова вода край населените места в община Поморие не са използвани от десетилетия. Ако сушата продължи и нивото на язовир Камчия спадне още, те отново ще влязат в употреба. Ето тази помпена станция е захранвала до преди две години Медово с минерална вода. Поморийското село Медово в момента е на смесен режим на водоснабдяване. Захранвано е както от язовир Камчия, така и от местният източник на минерална вода. Жителите на населеното място нямат нищо против отново да бъдат откъснати напълно от деривацията на язовира. Искаме си минералното, да как? И ходим се пълним от реката, с която от тя пълна. Това и това е. От 57 година сме тук и тогава всеки прекарахме водата, всеки я прекарахме. Даже ние копахме на ръка, копахме канала за водата от ряката догоре. Старите водоизточници са обследвани от експерти към община Поморие и пълнят доклад с резултатите, изпратен във ВИК Бургас. Имаме алтернатива, всичко вече зависи от ВИК Бургас. Стария водоизточник на времето има отклонения в показателите за питейна вода. Скоро не съм го проверял. Мисля, че е имало повече нитрати. ВИК съоръженията са собственост на община Поморие, но оператор е водоснабдителната компания в Бургас, която генерира приходите от тази дейност. Дружеството е длъжно да връща част от тях в общината точно в този момент, категоричен е кметът на Поморие Иван Алексиев.